Колкото повече наближава финала на проекта Народните будители и аз, толкова повече се увеличават знанията, които показват участниците. Здравейте! Отново ще бъдем заедно в следващия половин час с предаването на DCTV Народните будители и ние. Тази седмица ще ви покажем един финал преди финала. Много оспорвано състезание между ОМГ академик Кирил Попов и професионалната гимназия по архитектура и строителство архитект Камен Петков. Да започваме! Закрои училища Петър Берон полага големи грижи. Той полага големи грижи за девическите училища. Правилен отговор. Правилен отговор. На коя идея за освобождението на България е привърженик Панайот Волов? Той е привърженик на идеята за всеобщо възстание, което ще постигне освобождението на България. Към коя българска научна организация доктор Берон има специално отношение? Българското книжовно дружество или бъдещето Академия на науките? Правилно. От какво се облича младият Вол в Русия? Панайот Волов се отличи от строгивите идеали на руските демократи Херцин, Чернишевски и Добролюбов. Как е наречен Берон по отношение на българското образование? Той е нарекан революционер на българското образование. Правилно. Значи без подсказване, чак тук се чу. Аз го чух. Какво прави за училищата с помощта на руския консул? С помощта на руския консул той доставя книги и учебни ръководства от Русия. Правилно. Коя област на медицинската наука специализира доктор Берон? Той специализира в хирургията и акушерството. Правилно. По какъв начин Панайот Волов участва в културния живот на Шумен? Той взема дейно участие в пиесите на Добри Войников и Васил Друмев и помага за възобновяването на театъра в Шумен. Правилно. Как стои въпросът с българското учебно дело според Берон?
Според Берон, той поема всички разноски за българското учебно дело и предлага създаването на един национален капитал. Правилно. 21А. 21А. Какво е участието на Панайот Волов в Старозагорското въстание? След като се връща в Шумен през 1873, какво работи? Той става учител и малко по-късно става и директор на самото училище. Правилно, Карел. Къде и кога създава Ридния буквар? В Брашов през 1824 година. Какво име си спечелва за краткото си учителстване? Прилежен преподавател и усърден наставник. С коя наука са свързани едни от най-ранните съчинения на доктор Петър Берон? Това е физиката. Правилно. Къде учи първоначално Петър Берон? Първоначално учи в Филийното училище на Райна Попович. Правилно. Какво представлява Рибния буквар? Представлява малка енциклопедия на знанията, достъпна за българските училища. Правилно. Осми. Какви езици изучава Петър Берон? Той изучава старогръцки, новогръцки, латински, френски, румънски и немски. Правилно. 18. Какви са били отношенията между Берон и Раковски? Известно е, че Георги Раковски храни топли чувства към Петър Берон още като ученик в Котел. Правилно. 23А. 23А. Кои негови думи се оказват пророчески? Наскоро ще дойдат русите и ще ни освободят. Какви хора се среща в чужбина Петър Берон? Той се среща с български патриоти, с които обсъжда въпросите за църковна и политическа независимост на България. 14А. Къде е честен и желан събеседник? Чест и желан събеседник е на сбирките на младите шуменци, събрани в читалището Свети Архангел Михаил. 22. Кой известен български художник е подпомаган финансово доктор Берон? Николай Павлович. Каква е една от първите задачи на Берон като лекар? Първите задачи е вакцинацията на децата срещу едра шарк. Правилно. В кои области имат сходни интереси Панайот Волов и Жорж Силаги? Темат общи интереси в фармацията, народната медицина и рожденските възгледи и идеи. С какво се занимава след като е завършил класното училище? Чиракува като кондорджия в Баба Дай и Шумен и като търговски и работи като търговски посредник. Правилно. Отказва ли се от революционната си идея след неуспеха на априлското въстание? Не, той тръгва към Румъния, твърдо решен да продължи борбата. Правилно. 26А. Кои български революционери участват в учредяването на Георгиевския комитет?
Панайот Волов, Георги Никола Бретенови и Георги Бенков. Правилно. 8-о. Защо напуска Русия? Той се разболява тежко. Защото се разболява тежко през 1837. 73-та. Трети. Как преминава детството на Петър Берон? Благоприятно в заможно семейство на патриоти. Детството преминава в благоприятна атмосфера в заможно и будно семейство. 10-та. С кой революционер се сдружава най-тясно? С Христо Ботев, тъй като имат... С Христо Ботев, тъй като имат много предизвестни... Сходни ли разбирани по много въпроси? Единица. 1-а. Кога и къде е роден Панайот Волов? Шумен, най-вероятно през 1850. Шест. Къде в Букурещ се обучава Берон? Букурещска гръцка академия, без... Букурещска гръцка академия. Последното. Бейска академия. Кои науки изучава доктор Берон в Париж през 1842 година? Физико, математични и природни науки. Защо точната година за раждането на Берон е обвита в мистерия? Заради многото пожари в Котел, които са го пожарили и изпобедили. Защо завършва в Мюнхен Петър Берон? А какво? Медицина и там защитава и докторската си степен. Коя пиеса става причина Панайот Волов да се заеме сериозно с фехтовка? Възцаряването на Крум Страшни и от Добри войни. Какво основава Берон през 1839 година? Това основава търговско дружество, което после му носи припечалбите. 27-а. Кои са апостолите на четвърти революционен окръг? Главен апостол е Панайот Волов, помощници са Георги Бенковски, Георги Икономов и Захари Стоянов. 29-а. Кога и къде умира Панайот Волов? 10 юни 1876 година. Близо до град Бяло-Русинско. Къде започва работа като лекар Петър Берон? Караиова, Румъния. Деветнайсти. Кой от двата? С какъв занаят се занимава Петър Берон? Той се занимава с съпочиство, първо в Котела, след това в Бар. Седемнайсти. За какво предоставя дома си Берон в Краиова през 1853-та? Болница, военна болница. Къде за първ път се среща Берон с голямата наука? Хайделберг, Германия. 25-а. Каква е целта на Георгиевския революционен комитет?
да вдигне всеобщо национално знание. Какво разпорежда да бъде извезено на знамето на Шуменския революционен комитет? Какво създава през 1873 година, за да работи с младежи? Таен кръжок и вечерно училище. Какъв документ снабдява Найден Геров Панайот Волов, за да се върне безпрепятствено в Букурещ? Разрешително, нещо като паспорт. Каскере. Тескере. Сега ви познахте паспорт. Той човека си имал документ. Той може да се предвижда в рамките на руската, на Османската империя. Извън нея вече е трябвало да бъде руски паспорт. Това е важно. Като руски, като чуж гражданин, тогава вече имал други права. Но тъй като все пак, нали, тук вица е в руски паспорт, 05 ще ви се даде, заради това, че все пак, нали, нещо сте намерили. Като какъв е пътувал Панайот Волов при подготовката на априлското въстание? Организатор, ръководител и член на 4-ти революционен окръг. Не е верно. Не. Като протестантски неговезец. Библиотеките в цяла Европа предоставят на Берон най-големите постижения на човешката мисъл. Една от тях обаче му предлага не само научна информация, но и приятелска подкрепа. Коя е тя и за кое приятелство става въпрос? Националната библиотека в Лайпциг. Националната библиотека в Лайпциг. Грешен отговор. В библиотеката на манастира на арменската Михитарийска венецианска конгрегация на остров Сен Лазар, доктор Берон обича да се осъмотява и да води разговори с абат Стефаниус за тежката участ на българския и арменския народ. Втори въпрос. Знаем, че поради големия интерес, Рибният буквар претърпява 6 издания в продължение на 20 години. Кой издава два пъти в този период Рибният буквар? Заслуга към това дело има и цариградският книгоиздател и разпространител Татеос Дижичиан. Модерната му печатница още през 30-те години на 19 век се отпечатва цариградски вестник, две издания на Рибния буквар на Петър Берон, общо 74 книги. Рибният буквар е богато илюстрована енциклопедия. Какво е посланието, отправено от Берон чрез изображението на заглавната страница на буквара от 1824 година и делфина на последната страница? Самото изображение провъзгласява принципите на модерното педагогическо образование, светското образование, свързано с живота, обучение на говорим народен език, нови отношения между учител и ученик, девическо образование. Да половина мерено. Много е плод. Чрез първата рисунка на щастливо дете, излизащо от морска мида и делфина, който според Берон твърде люби пеянието и человеците, той отправя послание за любов към учението и добродетелност на младите хора. Имаме победител. И това е математическо. С 80-ти, с резултат от всички отговори, моля, нека да приключим като хората. 88,70% и съответно второто място остава за строителния техникум. 85,7%. Евлогий Георгиев, 1819-1897, роден в Карлово, учил в родния си град и в Пловдив. За кратко време бил учител в Карлово. През 1839 се установява в Букурещ, където започва търговска дейност. Заедно с брат си Христо натрупали богатство, като изнасяли ориз, памук, жито, кожи и други. От Англия внасяли прежди, платове, захар, подправки, кафе. Братя Георгиеви били най-богатите български търговци и банкери от 19 век.
дарявали големи суми пари за издръжка на ученици в чужбина, за дружества, читалища, болници, училища в България и Румъния. След освобождението Евлогий Георгиев дарил мястото и средствата за построяването на висше училище в България, днешния Софийски университет. Панайот Хитов, 1830-1918 година. Прочут хайдутин и воевода от град Сливен. Участник в национално-освободителното движение от 1858 година. Ръководител на чета през 1864 в Сърбия. През 1866 година е помощник на Георги Сава Раковски в революционната му дейност и участва в създаването на Върховно народно българско тайно гражданско началство. През 1867 година кръстосва счетата, чийто знаменосец е Васил Левски и Стара планина. През 1868 участва и във Втората българска легия. Член е на БРЦК. Търси разумен компромис между четническите идеи на Раковски и тактиката на Левски, като през 1873 изработва план за освобождение на България, който остава неприложен. Включва се активно в подготовката на сръбско-турската война. Участва като доброволец в щаба на генерал Гурко по време на освободителната война. Охранява счетата си Хаимбоазкия проход, участва в боевете при Шипка и Шейново. Свети Иван Рилски. Един от първите български християнски отшелници и канонизирани светци след покръстването на България. Основоположник на общежитейската уредба на българското монашество и на първата организирана монашеска обител – Рилския манастир. Оставя така нареченото духовно завещание, в което дава напътствия на учениците си относно уредбата на манастирите. Както народните предания, така и десете пространни или кратки жития, писани от 10 до 19 век, рисуват подвига и делото на Рилски пустинник изцяло и единствено като подвиг и дело на духа. Ако делото на братята Кирил и Методий материализира вярата черно на бяло чрез писаното слово, образът на Иван Рилски олицетворява усилието тя да се превърне в човешка същност. Поставяйки го редом с големите просветители в тежки за България времена, потомците му обединяват религията с езика – двете основни звена на народното и държавно единство. Цар Калоян, 1168-1207. Цар от рода Асеневци, брат на цар Асен I и на цар Петър II, изтъкнат пълководец и дипломат. При него била освободена цяла Северна България заедно с черноморските градове, а така също и областите около Видин, Белград и Браничево. В началото на 1201 година в ръцете на българския владетел паднали още важната крепост Констанция и Варна. Влязъл в преговори с Римската курия и през 1204 година сключил уния с папа Инокентий III. В резултат на това той бил провъзгласен за крал, архиепископ Василий, главата на българската църква, за примас. Този акт имал чисто формален характер и не позволил на римския папа да разпростре своето влияние над българите, но дал възможност на българския владетел да продължи усилията си за териториално разширение на държавата. След блестящо разиграна военна операция на 14 април 1205 година, нанесъл катастрофално поражение на кръстоносците при Одрин и пленил император Балдуин Фландърски. Убит от кумънския вожд Манастър в резултат на заговор, в който участвали и някои български боляри, недоволни от прекомерното засилване на централната власт. Така се разделяме, бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане!